Давайте палям. Andrei, se stoliš, dobro. Леле, колко са пременили тия момиченца, бе. Леле. Хубаво и по-хубаво. Колко ладно ще? Супер. Кой ще е прав? Кой ще е прав? Няма значение. Я не знам Пенко. Ти трябва да такова сложим това. Дайте едно столче на докато да седне там въгъл. От тази страна искам да се наредят късниците с единия стол в дръпнете на това. Леко стол за това, скъпо. 4 столчета, аз трябва правя. Вароска? Ела? Трябва да разпиша декларацията. Всичко това е телефон, не ще имахме. Diamante. La sabes y qué quiero decir. То няма къде за цяла България. Ма децата, виж как са ги нагибрали. Тъй като малко на толка ни. най-долу на декларацията. И там често декларации може да си ги пребереш. Всички доказателства трябва да се снима. Да, разбира се. Това няма До вариант. документа по-голямо доказателство няма. После бяха не няма. Подпис обрали. Имате вариант да се отказвате. Имате време. Що са стигнали до тук? А те пуснат вече край. Пепо да ни кажеш да. Аз сега не разбрах банкет, ще имаш да вече. Как за да силно? Брат ми от Джейн вика, ние вика, няма ли да закачим от банкет? Да, да се Така съобщението за брат ми. Решихте така след толкова години съвместно съжителство да узаконите своя брак и да се съберете като едно законно семейство, което да пребъде в годините напред, да възпита добре своите деца и съответно да живее в мир и в хармония. Нашите процедури не са като процедурите, които правят в Евангелската църква, които пастора може да прави всяка година. Нашето е по-семпло, по-бързичко, защото при нас обикновено сключват гражданската хора, които преди това са били много години заедно. По-рядки са браковите, които ти първа предстои да живеят заедно всяко едно семейство. Аз ви предлагам да започваме, да не ви отнемам от времето, да имате възможност да се почерпите и да се повеселите.
независимо, че имате толкова дълги години заедно. Пепа Иванова Йорданова. Доброволно и с обич ви дойдохте тук. Да. Съгласни ли сте да приемете за свой съпруг Красимир Василев Христов? Да. Ще пазите ли огъня във вашето семейно огнище през всичките идващи дни и през всички изпитания, които живота ви носи? Да. Красимир Василев Христов. Доброволно и с обич ли дойдохте тук? Разбира се. Съгласен ли си да приемеш за своя съпруга Пепа Иванова Йорданова? Да. Ще пазиш ли огъня в семейното ви огнище през всичките идващи дни и през всичките изпитания, които живота ви носи? Да. По-силно. По-силно не се чува. Нека да повтаряте един по един след мен. Аз, Пепа, Аз Пепа. вземам теб, Красимир, за законен съпруг. Взимам теб, Красимир, за свой законен съпруг. Заклевам се с ума и сърцето си Закривам се в ума и сърцето си, да бъда с теб в радост и грижа, да бъда с теб в радост и грижа, в здраве и в болест, в здраве и в болест, в дни на щастие и дни на изпитание, в дни на щастие и дни на изпитание, от днес и до края на земните ми дни. от днес и до края на земните ми дни. Аз, Красимир, Аз, Красимир, взимам теб, Пепа, взимам теб, Пепа, за законна съпруга. за законна съпруга. Заклевам се с ума на сърцето си Заклевам се с ума на сърцето си да бъда с теб в радост и грижа, да бъда с теб в радост и грижа, в здраве и в болест, в здраве и болест, в дни на щастие и дни на изпитание, в дни на щастие и дни на изпитание, от днес и до края на земните ми дни. от днес до края на земните дни. Да, така виж, ще ги гледам. Пепа и Красимир, всички чухме клетвеното звучение на вашите думи. Така го приемаме за истинско и вярно. И по този начин Може ли да целуна булката? потвърждавате това, че искате да бъдете заедно. Сега ще ви приканя първо да си узаконите брака и чак тогава ще може да целунете. Много бързо. Много бързо. Думите още няма. Лекичко, защото тук си като добре покажа с слабост. Да. Номер едно, че сме много нужни. Виждам, ти излезе сърдето. Браво. Чукате си на номер едно. Дамчите си на номер две. Защо? Сега, дайте ми. Това? Просто филма. Тук стана дебела. Няма знакът, трябва да го насилчи нещо къде. Да не го вадиш като тюша къде. След клетвеното звучение, това е начинът да остане един затворен кръг. Не се притеснявай. Кръга на вашето семейство. Заповядай, може да се целунеш колкото искаш. Съхранете най-свидното, което имате. Влюбените ви сърца. Постигнете духовна хармония и вярност. Във вашия щастлив семейен живот, нека постоянни спътници да бъдат любовта, мира и благополучието. Честито и на кумовете, за това, че имахте удоволствието и честа да бъдете свидетели на сключването на тяхния граждански брак. Честито от мен, бъдете живи и здрави и от сърце ви пожелавам наистина попътен вятър в бурното море, което ти първо предстои да продължавате да пътувате с вашия кораб. От сърце бъдете живи и здрави. Че не беше малко трудно. Толкова се изчаква една дръжка. Може да почерпим вече. Нали? Нали? Вече ги бракувахме. Те заушениха, така че
вече могат да се черпят, нали? Да. Аз няма да го варя да гръбне. Ще го отворя. Аз ще го отворя така чашка. Някъде обаче видях други чаши. Носим, да. Кои? Че после ще се разлеете. Ще гръмне. Да. Да. Той няма да се лее. Няма да гръмне да изфъска. Ако имаш такива чашки от вашите, дайте на ваши сложи. Да дам, да. Айде ти, какво правиш? Той не е задължително. Задължително е. Аз беше моята. Дайте другите чаши. Вземете си сега чашки. Така, дайте. После ще го оставиш пак. Чашки. Вече тя много приемат. Пасторе, на теб няма ти предлагам шампан. Само на другите. На другите да не бомбони. Аз с бомбоните хващам. Няма да предлагам да... Забутите му. Бомбони. Да ви кажа. Вземете си и вие, който иска по една чаша. Вземете ли? Здраве на младото семейство. Взимайте всяко, бе. Сега в момента да кажем, че на вас ви е получило. Взимайте, газ. Наистина ви пожелавам да Бира. бъдете живи и здрави. Аре, Стояни. На здраве. Добич, искаш ли малко? Не, тя нали? Тя вече е била по тази път. За фотография. Нищо. Живи и здрави. Бъдете живи и здрави. От сърце ви пожелавам наистина да сте живи и здрави. След така да продължавате да се възпитавате добре децата, които сте създали. Мими, радваш ли се? Ти сега това следяваш. Шаферка на мама и на тати, нали? Да. Кажеш, взема една бомбона по Че ще ми издеш после Заповядайте. Не мога да ще И после ще се вземе краси. И на децата давай. Сватби да правиха, не можаха да разберат И бяха после деца. пипи. Дали? На 16-17 години са жени. Не лъжа. Ама сега се помня. Аз когато се представях, децата ми бяха големи. Марела беше в 8 клас, Димо беше в 6. Точно, помни се. Сега всичко помня. Добре, те ще запомнят. Абсолютно всичко века си спомням как се накараш доктор свещеника да влизаме в казана. Данчето ще Не излъжи. мога да седна. Тя е по-голяма. Тя е по-голяма и... Ще го излъжи. Да знам. Да седем. Тъй ли стана? Много хубаво, много нежно там. Мише, хареса ти? Да. На таткаче? Сега ще сменим нейното име. Тук. На Коля. На Михайлова. Михаила. Искам да името да ти е Рени. Що бе? Така. Давай хартиите тук да пишем. Аз предлагам да започваме. Няма смисъл да повтарям. Наистина много се радвам, че аз имам възможност да оженя. Едни от всичките ми любими семейства в махалата съм ги оженила аз. И това ще ми остане за спомен за цял живот. Значи искам да ви кажа, че до сега минута един нощ не ми се е случвало да оженя някой да се разведе. Всичките, които съм ги оженила, всичките си заедно и са си семейства. То 3000 това е брат. Така че, така. Браво! Колко ще излезете? Хубаво си правите сметка. Ми аз предлагам да започваме и втората церемония. А може после да се лечава. Давай. Йорданка Демирева Чолакова. Доброволно и с обичка ви докчета. Да. Съгласна ли сте да приемете за своя съпруг Христо Михайлов Атанасов? Ще пазите ли огъня в семейното ви огнище през всичките идващи дни, при всички изпитания, които живота ви носи? Христо Михайлов Атанасов. Доброволно и с обичка ви докчета. Да.
Съгласен ли сте да приемете за своя съпруга Йорданка Джамилева Чолакова? Ще пазите ли огъня в семейното ви огнище през всичките идващи дни и всичките изпитания, които живота ви носи? Аз Йорданка. Вземам теб, Христо, за законен съпруг. Взимам теб за Христо за законен съпруг. законен съпруг. Заклевам се с ума и сърцето си Заклевам с ума и сърцето си да бъда с теб в радост и грижа, да бъда с теб в радост и грижа, в здраве и болест, здраве и болест, в дни на щастие дни на щастие и дни на изпитание, и дни на изпитание. от днес и до края на земните дни. От днес И до края На земните дни. Значи, наистина ли казваш? взимам теб, Йорданка, за законна съпруга. Взимам теб, Йорданка, за законна съпруга. Заклевам се с ума и сърцето си Заклевам се с ума и сърцето си. да бъда с теб в радост и Гледайте се грижа, в очите, да гледайте ме. Чакай да гледам. Кървише, кървише. Това пастири, още го. Бъда с теб. в радост и грижа, Радост и грижа. в здраве и болест, В здраве и болест. в дни на щастие и дни на изпитание, Дни на щастие и изпитание. от днес и до края на земните ми дни. Днес и до края на земните ми дни. Йорданка и Христо. Всички чухме клетвеното звучение на вашите думи. Сега предлагам, преди да се сложите халатите, да узаконим вашия граждански брак, като положим подписите в акта ви за сключване на граждански брак. На първо място Христо. Ето тук. Сега ще видим кой трепи. Значи той не иска. Дамче. И иска ръката, ама. На първо място. На второ място ще Кръга е символ на безкрайното. И тъй като вече положихте подписи и отзаконихте вашия брак, аз ти предлагам Докато е време, отказвай се. Вече не може. и законната халка, която ще го свързва цял живот. Полека ще чупиш просто ако браките на човек. Че сте написани виж на брата на Данчето, как му се досвидя. Понеже му е сестричка и веднага мисли за нея. И тя колко пръщи има? Еми да, принципно е така. Знаеш, че сърцето ти плаче отвън. Семейство Атанасови, съхранете най-свидното, което имате. Влюбените ви сърца. Постигнете една духовна хармония и вярност. Във вашия щастлив семейен живот нека постоянни спътници да бъдат любовта, мира и благополучието. Честито! Няма Живи и здрави! И наистина ви пожелавам много щастие и любов. Браво, браво! Ами, честито и на кръстниците! Вие ще ги напътствате, че вас Да. може да се сипичи по малко шампанско и Да, да си двама кажете ще на го здраве. правиш. Да, и в същите чашки, няма проблем. Това е много. Който знае чашката. Стави чашата, Ники. Кумовете Стави са чашата, бе, духовните мамо. наставници на младоженци. И винаги, когато имат някакви проблеми и радости, винаги са заедно, така че взаимно Ами, на здраве, бъдете живи и здрави и все така усмихнати и щастливи, лъчезарни, красиви, да си възпитавате и да си гледате децата. Нали, Мише? Живота е много кратък и много бързо минава. И е много важно да съхраните всичките положителни емоции във вашия живот. Хубавите моменти,
щеш от раждането на децата, до брака, до раждането на внуците и така нататък. Така че бъдете наистина много щастливи и се радвайте на това, което преживявате заедно. Сега сме Не ги ние на... отваряй, не ги отваряй. Не, няма смисъл. Не, няма кой да ги е. Нека ги остави. Ще почерпите горе. Никита. Сериозен ли си? Ама не тези работи. Да, и това от нас е ние не мога да поканим, той е такъв час, че 2 часа Искам да няма ти никой. кажа, че днеска това викахме на мъжа ми вечера се подбирам. Купих си бадеми, защото и аз имам кумщи виски. Викам, купи ми една бутилка кола. Пазаряхме там разни неща. В последната минута аз 12:30 влязах в Kaufland, 1 без 15 излязах. И ми звъннаха, че по проекта идва проверящата от РИОСВ. И че как бягах. Попълнихме констативните протоколите и тръгнаха в 2 без 10 тук. И аз взех да разписвам вече документите. Направо ти казвам, лудница подвижна. Какво направихте? Нищо. Жекова, Ти нещо ли? може ли още един брак? Аз си сика. Ама тя сика и жени на бе! Аз не развеждам. Предупредих преди малко, че не развеждам. Аз свободна Аз само женя. Тя не бяха. Ето, тези ще ги вземе, че ще почекай. Чакай да не снимаш сега да чистиш. Така реших да... Страхотни родители. Преди малко гледам много красиви. Предшественици. Много хубави мама и тати, нали? Да. И кръстниците и те много. Ще ме решим чистите. Не. Ще е гръмниче, тя е на моричка, да. И после като се съберете, ще е гръмниче. Няма кой да го пие. Наистина няма кой. Айде. Данче, вземи си чашите. Дай да ги вземе. Ще се почерпи. Значи, знаеш какво да Ники. това ми е любимото изпятно. Хайде, мама, да. Дежо последно време, да, ще го вземете да се попие. Вземи това да почерпи. Актовите си ги вземете. Добре. Той има две. И тази отворете вънка да се почерпи. Бити ви репортерите, стига, той свърши вече, няма може. Трябва да... Как да ви всякъде излиза, снима. Хайде, Бълка. Тя не снима ли? Идете и вие. Дорка, Михи, отивайте и вие, бе, мамо. Дръж малко, дръж. Айде, че музиката дойде. Искам само да си имам. Си качвам в една папка и си събирам по една блъсничка. Ела тук, Ники. Ники. Ти го научих, дете сам да си сел. Да, пустите, Лапе се, няма че не ще си трябва ката да снимаме. Вместо да сора Кален ще ги прехвърля, катке. Някой вкара хута, ба. Айде сега ще плюете на автобусите. Ага, тя му не ще гледа. А да снимат от... Прибери малко корема до Христос.
Това кое бе? А? Кой има вътре? Подарък за кръстница. Ама какво има вътре? А? Пепи, ела да им дадем подарък. Да ползвате с здраве. Като го отворите, мерси, че сме на вас. Слушайте, мъж. Валя, мъж, отказаха подарък, оставихте мъж. Пепи, честито! Много щастие ви желая! Мерси. Честито бе. Красе, честито, много Мерси. щастие и любов!